Мартин не се предава толкова лесно. Не съм се предал, просто не искам да си губя времето. Учи нещо, което ти се отдава повече. На днешно време не можеш да си намериш добра и платена работа само със средно образование. Вече си имам работа. Това е само времето. Завърши си образованието и после ще си потърсиш по-добра работа. Разберете, че съм пораснал и мога да правя каквото реша. Може да си пораснал, но живееш у дома и ще вземеш предвид мнението ми. Да, но ти не си ми баща. Може да не съм, но се отнасям с теб като такъв. Моля те да не се бъркаш в работите ми. Докато живеем заедно, работите ни са общи. Сега отивам на работа. Довиждане, сине. Чичо ти не заслужава да му говориш така. Не разбирате ли, че искам да ме оставите на мира? И още как, момчето ми, разбирам те. Не си първият, който допуска подобна грешка.